Здравейте хора, какво правите днес? Мисля да направим видео още едно как играем Brawl Stars от поредицата. Разбира се, по-рано бях влезнала и също така гледайте новия Brawl Talk. Има нов Rarity Tier, мисля, че не забравих точно как се казваше. Има Super Legendary или Ultra Legendary се казваше. Няма значение, ще даже по-рядко от Legendary, ще има първия герой, който ще от това. И да. Хора, има нещо фри в шопа, което исках да го отворим заедно. Вижте. 1000 Power Points безплатно и 1 Mythic Star Drop. Хора. Де първо, вау, хора. Първо ще такова с безполезните неща с 1000 Power Points. И беше на 10 000, беше с 11 000. Опа, сега хора е време за Star Drop-а. О, боже, дано да имам нов скин или поне нов герой. Много се моля да има нов герой. Ако не, поне да е супер, поне да е нещо ново. Да, някакъв герой е пиклен мити, там нещо такова, да е герой. Ако не, да е поне скин, най-малко. Не епик скин или там, някакъв скин или митик. Или герой. Поне да не се надяваме да е някакъв спин-оф, само да не влизаме дявол. Така, хора, знам, че нямате търпение, както и аз, така че нека да започваме с отварянето. Бам! Айде бе. Не. Мазната простотия. Сериозно ли? Това ми се пазна мазната простотия. Най-тъпото нещо това, според мен е по-тъп от PowerPoint. Защото няма да го използвам. Хора, защо? Поне да беше се паднал, поне и това. Казвам. Не. Чек, разбирам, че ми е хайперчаржната. Но защо? Защо ми се падна? По-тъпо нещо не можа ли да ми се падна, човек? Бахи! Хора, извиняйте за това как говоря. Но, човек. Бахи простотията. Не. Хора, както виждате, даже малко по-малко, не малко, а доста по-малко купим на Дарио, защото нещо стана, не знам, просто почнах нещо да губя. Дайте изиграем поне една-две игри на Soul Showdown. Нека да видим тази игра какво ще стане. Също сега и тази игра да се проваля и вече не знам. Съгръмна. Да, брат, интернета е страхотно. Страхотен късмет, просто ви казвам, хора. Да. И сега сигурно ще ми излезе Connection, Reloyal, там това нещо, да. О, не, няма влизам там. Няма влизам там. Бъс ме следи. Бъс ме следи. Така си мисля. Добре, минавам там. Не. Трябва да си бия. Супер! Едгар го каза. Го вкарахме точно и за тях. И така, Едгар умря. Примо. Затиснат си. И си бия го. Не, хора, са си. И сега вече няма. Мисля. Не.
50. Така, добре. Имам. Така. Скоро ме готови хайпер-чарджа ме зареден. Мисля го изчакам и ще ги разбия с ще ви казвам. Аз не мога тук да се... Вижте, расите идват. Така, вече имам хайпер-чарджа. Хора, тръгвам. Хора. Имам 3 патрона. Уй, за малко. Чакай да кой другия герой би. Свен, Колд, аз и Бос. Защото те са 4! Не трябва да играм на време. Нека да не загубих ли купи. Добре. Викам, че загубих още купи. Поне не загубих купи, защото само това ми липсваше. Става друг. Нека да видим кой ще ми се прави. Още тъпоти. Още един. И още тъпоти. Страхотен късмет ви казвам, хора. Просто уникално. Хора, пишете долу в коментарите дали да събирам за Луми или просто да си събера за Леон. Пишете долу в коментарите вие какво предпочитате. Аз лично казвам предпочитам за Леон, но нека да видя и ваши коментари, вашите решения, кои ще са. Между другото, скоро и без това, като стигна 5000 купи, пак ще имам мутик стар дроп. Да. Между другото, мисля сега да събирам коинсове още много и пауърпойнтове, извинете, за да мога да си апгрейдна някой на Макс и да му купя хайперчарджа. Или не, аз имам... Опа, да, имам на Едит хайперчарджа, имам на Dynamite, имам на Коко, на Бу, на Мито, Carol is my name. Reality is my game. Мисля си дали да не взема хайперчарджа на Честър, но не знам. Сега ще събирам, за да мога да го направя на няколко героя и така. Това е видеото за днес, хора. Абонирайте се за канал, оставете по един лайк и както казах, коментирайте дали да събирам за Луми или вече да ги таковам за Леон тези кредити. Аз лично честно казвам предпочитам за Леон, но искам да видя и вашето мнение долу в коментар. Това е днешното видео. Чао!